И какво става, хора? Аз съм Shadow Girl BG, тук с мен е Ани. Здравейте. И днес ще снимаме на Skywars. Ари, Да, хайде. пускай нещо. Къде да влезем? Не знам, влизай някъде. М, Дравен Аз ли? не съм... Дравен. Ох, те. Ох, че се вижда размазано, чакай. А, така, добре. Оп. Аз вземам ето... не, няма да вземам направо. Аз тръгвам направо на центъра. Няма смисъл да вземам честове. Добре, аз съм с лъка, ще ги правя криви и щастливи. Ага. О, дадоха ми 500 коинс, където съм си направила дървото. Внимай, че тук има дупка. Чакай, ще я запълня. Това защо си изхъбих 2 стрели като някаква дебилка? Просто... Аз обрах честовите и си заминавам. Той ти ли си? О, този на много малко. Бързо. А те ако идват, аз ще ги целя. Всяко ме оцели просто... Еге! Бият ма! Баси, то ще кажеш, че... О, това беше много яко. Дай! Би го! Не мога! Нямам скъп. Той ми взе брадвата да му се не види. Ще вляза в Конго. О, аз направо тръгвам с брадвата. Я чакай. За малко ще съм афък. Налявам грозди. Ами да отидем другаде. Да, окей. Къде да вляза? Къде ти? Ето тук почва, някъде почвам. Стимпънк. О, той арената е пълна. Отвратително. Атлантис, аз към Атлантис. Да. Чакай. Извинявайте, че ми се вижда ръката. Ай, готово. О, ние сме... И двете сме на 5, нали виждаш? Да. О, оле, този вяз хакера. О, боже. 5, 6, 7. Какво? I'm bot. Всичките се пишат I'm bot. Къде? Ами някакъв влезе току-що и пише I'm bot, еди си кой си. I'm bot, еди си кой си. Ох, чакай. I'm bot някой. О, ние сме още един човек и ще сме пълна. Окей. Дойде един човек. Искаш ли храна? На толкова вземам стрелите между другото. То ти ги взема. Искаш ли меч? Да падна, мале. Искаш ли меч? Чакай, идвам. Горе има ли кипка? Чакай, дай да го щупя, аз ще го чупя. Дай слезал. Вземай го тия едно. Ето един меч. Има доста хубави неща. Ето и зомби ще си го пазя за такова. Нали? Да, разбрам. Да. Може малко дърво. Или то тук ще си взема. Колко ще си взема? Ще си направя аран меч. Добре. Ей ти храна. Ей ти 2 едини. Съжалявам. Добре, аз... някакви на другия остров. Някакви строят към нас. Бият ме. Те са хакери.
Те са Убиха както ме. то сме бил от не знам къде са. Абе, те са с килаура. Да. Толкова мразя тези мръсни хакерчета. Просто... Я чакай да спусна един мистери бокс. Чакай, аз съм бърза. Я да видим да не ми се падне някой хубав кит. Пусни. Така. О, впадна ми се билдер. Той е много тъп кит. Да, ти е един стак червена вълна и един дървен меч. Майре, аз... О, не. Това е за по-бързо ръчкане, нали знаеш? Това може да е полезно. Да, но той е много тъп меч. Еми, нали с брадвата същото? Влез в... Не, в Конго. Ай, се бъркам. Хора, ще спрем видеото,